Отоплението с пропан-бутан е едно от най-практичните и не толкова популярни алтернативи, особено там, където няма достъп до други източници на енергия. И особено подходящо, когато имате възможност да инсталирате резервоар в двора. Инсталацията с пропан работи по познатият начин, чрез водна отоплителна инсталация с радиатори, подово отопление или конвектори. Огромно предимство дава газовият котел, който е компактен и може да бъде монтиран почти навсякъде в дома, без да създава прах или замърсявания. При по-малките жилища може да се използва двуконтурен газов котел, който осигурява топла вода на момента, без нужда от допълнителен бойлер. Още нещо, което се монтира към системата е резервоарът за пропан, който се монтира извън къщата, подземно или надземно. На този фон отоплението с пелети, макар и все още широко разпространено, изисква повече грижи. Пелетните котли са големи, монтират се в отделни помещения и изискват ежедневно зареждане и почистване. Освен това, за топла вода е необходим отделен бойлер, което допълнително усложнява системата и заема място. Първоначалната инвестиция и при двата варианта е сходна и често достига до около 8000 евро с монтаж, в зависимост от размера на жилището. Разликата обаче се усеща в дългосрочен план. Пропанът предлага по-високо ниво на комфорт, автоматизация и спокойствие, тъй като не изисква постоянно обслужване. Освен това, цената му остава по-стабилна във времето, защото е страничен продукт от преработването на нефт и се влияе по-слабо от пазарните колебания. Допълнителният плюс е възможността в бъдеще системата лесно да премине към природен газ, когато бъде изградена такава инфраструктура. Всичко това превръща отоплението с пропан в модерно, удобно и дългосрочно решение за всеки дом. Ако и вие се колебаете на какъв източник да заложите, заявете безплатна консултация на generix-gas.com.